Иван. Да, благодарим много жените за тази сладка целувка. И тъй от стари времена традицията трябва да се спазва. Зато и пред кум не гази си вода, но това и поговорката разказва. И нека се спитат днес да проверим кой двамата повече ще дава. Да я разчупете и без съдби, и да ти любовта да ги сплотява. И сега нека се издърп, уважаеми младоженци, за да разберем кой ще командва вкъщи. Едно, две, три! Трябва да видим парчетата. По-голямото се пада на булката, както винаги вкъщи командва жената. Честито на младоженеца! И сега, уважаеми младоженци, молим булката да литне менчето, за да проверим какво момиченце или момченце да очаква. Майче ще са близначета, така като гледам заедно са тъпите аплодисменти за младоженците. И така, скъпо младо семейство Стоянови, уважаеми кумове, уважаеми гости, каним всички вас на тържествена трапеза в комплекс Люлята. Заповядайте на вашата сватбена маса. Аплодисменти да изпратим младоженците до сватбената им маса.